има камък в къща. Бац, тук ще направим. То това няма да е къща, бац, то това ще е нещо огромно. Не, бац, виж аз как го мисля, Сники. Значи тук може да правим стълбите в хода, примерно една кухня, една дневна. Има ли момента, в който излизат тия отдолу от пещерата? Да излизат, бе, бац. Не би трябвало да има. Добре. О, уважаеми зрители, директно включване от Адриана. Чаваме, ето опашка. Добре, как да стане обаче? Ади, какво става сега? Аз мога ли да игра да Форест? Тук има някакъв гущер, който стои. Кажи здравствуйте, бе. Уважаеми зрители, Адриан стрима. Добре дошли, аз съм Адриан. Ади, моля ти се. Добре. Ади, моля те, стави това на микрофона. Сега ще почне да си играе нещо с мен. Скандал, но уважаеми зрители. Камчета. Камчета. За малко. Падат някакви дръва. Да, да. Добре. Правим на бързо платформата момчета, т.е. основата. Правя стаите, кайфово, такова всичко. Не, но. Пада дърво, Вокси, бягай. Баци, не можах, извинявай. Извинявай, че не можах да избягам дървото. Да, извинявам се за смъртта си. Ади, моля ти се, отиди върху това. Защо точно тук трябва да седиш? Уважаеми зрители, сега не виждам чата. Адриана ми блоква вижена към чата. Не, Ади, не. Уважаеми зрители, клипчето на Пикпук Real Life. Добре, пускам още дъни или баци ти саде. Тя се те връща обаче. Да, хващам. Направо го хващам във въздуха още баци. Колко стават за основата баци? 30. Не, не, чакай. 20, даже по-малко. Правиме ги, 15. Че се уморих. Колко бързо стават неща. Добре. После може да направим два катапулта, примерно, защото виждам далечината. Верно е скандално бързо. Да. Баци, че ти има виждам в далечината, изроди. Да вада катанът. Ела ти дуга, бе, гръзавци. Не, Ади, не. Адриана. Тя ме нападал заедно с канибалите. Не, Ади. Става много напрегнато. Взимам тук всичко, правим ги. А защо ги взимаш труповете? За да ги сложа в огъня, баци да станат на печени кости. Канибали. Не, на кости баци, после взимаш костите и си правиш гащи. Да, гащи, примерно. Гащи от кости ли? Звучи забъркано. Значи момчета слагат и кости. Ама, не стъпва и на мишката. И после с... Адриана не стъпва на мишката и аз не мога да движа. Тук е някакво страшно нападение, уважаеми зрители. Аз не мога да играя да Форест. Ади, сега, защо буташ това нещо? Момчета, ние трябва да... Айде, бац, готово. Готово ли, бац? Да, чакай сега. Сега правя ни стълби. Само че от коя страна да ги направя. Не знам. А, не, първо ще направя стените. Как къде са на стени? Ка. Стените са в този момчета. Баси, ако искаш е тук от широката страна да ги направим стените. Ех, майк, кисти стени, бе. А, то става много скандално и много бързо, момче. Само че това тук не го искам. Добре, ще ги направя стълбите тогава. Аз просто ще цепя. Защото имам котка. Котката, вижте само.
Е, това ми е мишката. Смисъл. Всичко наред ли? Уважаеми зрители. Бат, само гледай, падне дървото върху основата, защото е руши. Ми падна, ама май не аз струши. Между другото падна, да. Но ти го каза точно докато падаш. Да, бат, сега точно тогава гледам. Добре, значи бат, тук да е вратата, викаш, така ли? Да, бат, стоп, някъде в средата. Проблема е, че аз не мога да сложа стълбите, така че... Влади си, стените могат да се чупят, да. Могат да се чупят стените от канибали. Или ще направим защита, не е проблем. Момчета, не слагайте още дървета върху топот, защото не съм... Аз само цепя за момента, между другото. Добре, бас. Обаче това пада върху това. За щастие нищо не се чува. Бяха само пръчки. Пръчки ли паднаха? Да, да, защото беше малко дърво. Аз се надявах да читна. А, ето баци, това, което е паднало преди малко в момента, тук е щупено. Иска ми поправка. Така ли стана? Да, да, да. Значи все пак стават нещата. Ники, баци, можеш ли да дадеш по дънер само за една секунда? Баци, подавам ти го ли, поне се опитвам, чакай. Подай дънера там. Какво стана тук? Добре, почваме ли да строим или да продължавам да цепя? Продължавай, баци. Аз не съм направил блупринтовете още на за тайти. Добре. Добре, присъединявам се с цепенето и аз. Трябва да се цепя. Дръва. Не, ади, не. Как да цепя без брада? Ами направи си от камък и пръчка, май също става някаква, ама тя не е готина. Не, аз просто не съм избрал. Така, така, така. Добре, кое ще е хубаво, кое ще е хубаво, някакъв, някакъв. Пак ли падам да бур? Падам момчета. Еми, цепиме тук. Всичко наред ли? Добре. Къде конята ли? Това беше близко, но май не се удари. А, верно, мога да взрева такова. О, чакайте, момчета. Динамити ли е бивац? Да. Ама май много надалече го метнах. Влади, ще направим защита, бац. Ние първо трябва да направим нещо, което да защитим. Не, бе, това е флер, всъщност. Това не е един... И аз чакам да гръмне и после се усеща флер. Супер много. Еми, нищо имаме там червена светлина, бъде, така да създава напрежение. Да те динамитите стоят долу. Бати, в процес на разработка е. А тези дълги, защо са толкова скандални, бати, тук ти направи някаква... А, тук има някакво дърво, което не е недоцепено. Малко съм ги екстенднал като цяло, но сега ще ги правя. Как да ги правя? Вратата за ключ още ли само ме интересува? Да, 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 да. За, има, а ключ имаме ли или? Или с карта? Чек-ин? Това е нова. Бас, тя е с пръчка. Само карти няма тук. Все още. И не беше, защото заговорихте за някакви ключове и аз реших, че нещата загробяват. Добре, добре. Да пробвам да стрелям канибал. Добре, ще пробвам. Добра идея. Снак бар. Ники, баци, не стои стените още. Чакай, чакай. Е, баци, сериозно ли? Аз мисля, че не, всички сме готови. Не, само да направя прозорци тук. Направя съм два прозорци. Даже там мисля да е прозорци. Вече можеш да ги стоиш от тази страна, където съм аз. Всичко е наред. Добре. Ще направя една маса тук в кухнята. Маса ли? Да, баци, искам стабилна маса. Така, като удариме лахтите, баци, и да не пада. Ай, баци. Само че искам да е елеганс. Много висока тази маса. Да, Луна, между другото, и аз гледах някакви такива прогнози. Че утре сняг ще бъде.
Ама май по по-високите места само. Бакс, аз мога, е скандал. Мога да ти кажа със сигурност дали ще бъде с някакви мнения, защото знаеш, че аз едно време съм се занимавал с метеорология като цяло. Ими ще върли ли сняг, бац? Бац, възможно е до, примерно, високите квартали на София и малко, малко по-низките, но ми е центъра, да обърне на мокър сняг, примерно, за... Уважаеми зрители, прогноза за времето на живо. Сега, обаче, няма да е с някакъв силен сняг, не? Ама е така, да има просто. Да има, да прехвърчи. Да не е без хич. Прогнозата е само за София. Да, за някакви други градове, ако искате, трябва да се свършите с бокса. Аз тук направих всичко в дънери, момчета. Какво става? Стриме ли? Така. Вие сте почти готови. Ама чакайте бе, то всеки си има стая ли, момчета? Тук искам да оставиш нещо. Ще викаме някакви канибалки и ще ги водим в отделни стая ли, момчета? Така ли става? Да, обаче... А може да го станем за втория етаж. Примерно там специално място за канибалки. Всеки си кълца канибалка на саме. Добре. Ех, майко. Токто удари някаква светкавица е скандална. Аз ви кам, уважаеми зрители, Фок се знае всичко в смисъл. Не сте задали въпроса просто. Той ви отговаря. Така. Аре, гледам чата и се блъскам по дръва. Това не мога, че така ми имам чата, аз всичко забравям. Примерно... Всичко така. Знам, а трябваше да построим първо вътре и после... Даже мисля тук нещо да... Но не, много далеч. Не си заслужава. Добре, аз цяла кухнята мисля, че добре, само трябва да... Кухнята ли бе, баци? Осветление, баци, да бе, баци. Е, баци, боже, да съм толкова аз... черепи. И аз имам май. Вече няма. Къде, къде трябва да ги дам тия черепи? Баци, какво става тук? Аз съм вярвал, че такива неща ще направим. Баци, това е нищо. Виж. Това сериозно ли е, боже? Сравнение с каквото съм правил, това е... Много зле. Ние много се разцепиме тук с тия работи. Явно ще трябва по празниците да правим още един стрим. Да, и така като цяло, баци, го правим много бързо в момента. Направо се така вечно. Ние за 20 минути направим... Да, виж колко... Да, да, да. Много бързо се цепят дръва. Благодарение на модерната брадва. И много бързо... Не, верно, може и шини да се направим. Да, да, да. Вече носят чините по 11 тренера, бац. Е, майко. Ка. Тук е много слабо обаче. Чакай ме. Жената може да носиш да. Камъни, ако искаш. Ако се чувстваш в настроение, бац. Кво има тук, бе? Аз ли, бац? Аз тук построих нещо. Бац, бац, сега да почвам... Да, ти може да почнеш, примерно, блупринта на... Айфеловата кола, която да е до къщата. То е скандален, бац. Ние ще построим айфеловата кола до къщата, уважаеми зрители. За първи път в историята на The Forest и всички клипове в YouTube. Ще имаме айфеловата кола. После може да направим той... някаква пирамида. Ле-ле. Просто да има. Резорта върви много добре. Обаче аз после мога да го екстендна. Цялата ката то е. Нещо задуха някакъв ветрец, момчета. Има ли огън някъде, бе? Бац, сега правя огън. Къде да го направя обаче? Не знам, къде ще печем месата? Няма да ги печем, вече сме модерни, бац, ще ги слагаме на раквата. Тук е... Слушай ми, защо да, съм да. Толкова опас? Ама трябва да се направим раквата за начало. Затова само съм толкова. Сушеници, бац. Само сушеници, викаш. Е, майко! Мога ли да излезна от тук? Не мога вече, майко. После ще направя покрив, защото трябва да има. Но тогава... И баци, после ще, да хапна последната, ще направя лампи под покрива. В смисъл, не по покрива, но по тавана ще сложа лампи, които висят надолу. Момчета, има някакви изгради тук.
Къде са? Не знам, само го чух. Аз не съм чул никакви красъци между другото. И аз като най-слаб. Да. Посочи ги само и ги оправяме. Тук какво да сложа? Парно! Парно ще сложим! Ще има сауна. От към входа на къщата момчета. Е, парно може да сложим, бе. Ще направим една стая отделна. Баци за тебе, Вокси. А, добре. До това трябва да построим обаче явно някакъв хотел, мисля някакво спа да сложим. Баци спа мога да ти направим. И някакви канибалки баци ще правят масажи. Ще, на 6 ръце масаж от канибали. Как ви звучи? Новата оферта. Да, ще си мисля в тази спа баци синки да са от хималайска софтина. Е, майко! Защо не? Парното много лесно става. В една отделна стая една камина и въздух воли по цялата къща. Баш искам да направиш камина вътре. Без камина няма да играе. Бац, ти си експерта по камините, аз можа да направим на лято. Външен басейн плюс дискотека. Не влизам тогава. Басейна ми е... Басейна го правим, момчета. Само ще обградя езерото и това ще е басейна. Само кажете, момчета, къде да слагам камината и я слагам. Анархиста баци, той снига падне ли, то вече... Ооо, анархиста тук ли? Аз чак сега го забелязвам. Привет, баци. Добър вечер. Ми е драго. Аз направо почна да приказвам някакви неща. Та така, в четвъртък мисля, че добре баци, така че няма проблем. Капа, нека се започне. Бекърс, привет, баци. Радвам се, че и ти си тук. Благодаря ти много. Приятно се забавляваме ние, надявам се, че и ти се забавляваш. Правя позорци към езерото, баци. Аз тук довършвам между другото каманяка, не знам защо. Реших, че трябва да се довърши. На мен кухнята ми изглежда си още празна, искам да направя. А тук между другото... Мекър смърси, баци. Мисля да посадя някакви растения по стената. Някакъв арт. Да, баци, после ще сложа тези рисунки, дето ги взех от пещерите. Не, майко. Правил? А на масата ще сложа една кошница. Чакайте, уважаеми зрители, че тук трябва да избутвам Адриана, за да мога да се сложа ръката. Ерди Токси, армора от храсти вече е old school. Има вече армор от кости, който е много по-добър. И много по-лесно се прави. Това дърво го събора, дали ще чупи къщата? Да се надяваме, че няма. Да, бе, то сигурно може да се направи лесно някакво бомбинио, но реално... Вижте колко бързо цепиме дървата. Но реално, баци, ние имаме катарица. О, да, се завърши. Мисъл... Експлозив холдър, ще го направим така. Момчета, аз толкова съм се съсредоточил с тая камина, че... Баци, прави, аз тук донасям дънери. Всеки движи нещо, правим ги. Анархиста баци, четвъртък имаш и рожден ден. Е, готино време ще е, специално за тебе, няма да има проблем. А той пита направо времето какво е. Скандална Вакси е човек с отговорите на всички въпроси. А? Да, даже специално на... Тук имаме готино. Ще направим една какво... Да, в смисъл ще видя картите, ще ги разгледам специално за анархиста, да му кажа точно прогноза. О, тя е гола, ела бе, беби. Ела тук, бе. Какво става, бе, красавец? Аз умирам ли? Само няма да умирам, печага. Къде си, баци? Къде са ми хапчетата? А, дега. Какво каза, носиме труповете? Къде ги носиме труповете? Трябва да направим един огън, баци, примерно. О, аз съм умрял от глад, между другото. И аз между другото. Майко... И нямам вафличка. Е, там имаше една рака, баци. Ела след мен. И тук на раката съм сложил всякакъв вид меса, баци. Добре, може да се сушат тези меса, докато вали дъжд. Хаштаг Вокси мисли за всичко. Така. Добре, в такъв случай продължавам да цепя дръва. Това тук е, уважаеми зрители, ако се чуете какво е котка. Просто так тази вечер стримаме двама.
това е прекалено близко. Само ми трябва две пръчки, за да затогам пред къщата. Още е риона, а така. Ефти Год баци, стария резорт, който направим с No Thanks. Възможно да се продължи, но... Може би отбутал ли, бе? Нямаше... Да, аз съм убив мен, това му беше. Как да го развия до такава степен? Смисъл да стане добре и мястото ни беше толкова добро също. Това имаме нов резорт, не е проблем. Който ще стане много по-добър от стария. О, ясно, щом ще има Айфелова кула, баци. Кой е друг резорт, че има Айфелова кула до него? Just saying. Добре, баци, огъня съм го направил, може да канибалите да идват насам. Няма а, друго, Данчо, Данчо, баци, как си? Не съм виждал от няколко месеца. Да, Данчо Христов. Поздрави, баци. Прясо така, направих лампите. Е, не. Лампите ли, баци? Добре, аз цепих супер много дръва и идвам да ги, т.е. почвам да ги носа. Да, момчето тук направи някаква лудница. Да, той има някакви гости, бе. Не. Дайте да ги посрещнем, баци. Правим посрещането 2016. Аз сам надничам от вратата така. Какво се случва? Че и девойки, то скандал. Да бе, купона е на 6. Ма за съжаление още стаята за девойките няма. Е, баци, мене нещо много стана тежко. Умирам. Управени, бе. Благодаря ти, баци. Аз съм спасителя. Да, наистина днес тази вечер, баци, се спаси. Та вечер аз съм спасителя. Къде ставаш ти, бе? Аз ще си правя арма. Това не е живот. Ади, видиш ли The Forest? В момента, между другото, уважаеми зрители, котката гледа точно монитора. Тя в момента гледа The Forest. Пепсито, намерихме катаната в една от пещерите. Тоест аз не намерих, аз не знам къде, просто я взехме. Между другото, не мога много да виждам чата. Защото Адриан е застанал точно между мене и другия монитор. Ще не мога да строя тука, бе? Какво става? Камината е скандална просто. Какво става? Баци, можеш ли да построиш само тази стена, която е точно тук? Ами не става нещо. Не може. Я да пробвам. Имаш... Да, не мога да цъкна там. О, взехме един гуштер. Влади, лека, баци. Баци, те къде са дънерите? Тук ли са? Тук нагоре им. Добре, сега ще пробвам да го направя. Камъни ми иска, като се приближи ми иска камъни. Това е много елегантно, трябва... Ако можеш, дай ми един дънер и го правя, баци. Твое. Готови сме. Сега правя тавана. Добре. Тавана го правя. Камъчета. Момчета, виждате ли тавана? Скандал. Чакай, не го виждам още. О, сега го виждам, да? Тук има 100 неща, бе, баци. Ама е много скандално, бе. То става много скандално. Сега ще сложа няколко пейки пред камината и отдолу, примерно, кожа от елен. И после баци. Между другото, Вокси, баци е тази стена, тази, която е, виж, половина къде си. Така. Е тази стена. Да не я правим, защото няма да мога да направя гърба на камината. Така че... Добре, баци, смисъл... Ти няма нужда да правиш гръб. Само трябва да... Гърба на камината. Оставиш... Да, по-скоро само в страничка.
що нещата се довеждат до гърба на камината. И така бачи, то все едно някакъв проект в истинския живот правим. Да. Аз тук довършвам някакви шкафове дори. Шкафовото са по специална поръчка между другото. Виж колко яко изграва слънцето. Прави пейки. Е. С кой? А вънка между другото е много приятно, така се дъжи. Добре. А, не, не, Ади, тук не мога да седна. Не, не, не мога да седнеш върху мене, разбираш? Не, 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 оф, чакайте, уважаеми зрители. Пълно. Бац, тук нещо не е наред с таврата. Ефти Гот, добре бат се, разбрах сега, но Арнолд Хаст просто вече е много слаб. И по-добре да си направим армор от кости, разбираш ли? Защото те така е канибалите, така не че си при нас. Само трябва да ги сложим много не. И стават нещата, много бързо. Значи момчета, запалил съм камината. Няма да заповядвате. Ето, направо е скандал. Камината ли си запалил, бе, бац? Момчето, всичко е под контрол. Мя да събира някакви камък. Ех, майко! Чакай, трябва да довършим, трябва още 4 камък. Вок си, бац, ти къде хвърли тази глава от Елена? Еми, майко, уважаваме зрители, вижте какво става тук, бе. Не знам къде е главата от Елена, бац, но... Сега ще направя ти камъни, ще направя пейките. Да, между другото след малко мога да направим някаква почивка. Да, ще направим една почивчица. За да може и след това направо до 11.30 стрейда. Защото гледам, че става 10 часа. То това време направо лети. Лети времето, обаче и много бързо се развиваме, момчета. Аз съм чокнал. Да, аз точно за това исках да го направя това, защото знам, че времето лети. Исках набързо да вземем катаната и модерната правда. Да. Точно да правим нещата, момче. Ти си ги планирал, бац, работите. Ха. Да, да, мези озор, така. Ама искам всичко, аз съм такъв перфекционист. Искам всичко едно по едно, всичко да стане. А не да прескачам някакви работи, за да видят по-красиво цялата картинка. Unconcrol, ни изникват нови дърва на тях. Но, като цяло, може да ги направиш така нещата, че все едно да ни се лечи, че се изсечи някакви дърва, защото вече могат да се чупят самите трупи там, както се казва. Да, това което остава. И примерно може да ги правиш през едно, така че да ни се лечи нещо. Ако може да ги съдя на ново, го направя с удоволствие. Армор от храсти ли? Беше много грозен тоя армор от храсти, честно. Вземеш половината екран. Бати, си имаш ли някакви кости в себе си? Ни ти трябва повече от 6, примерно. Скрол зил, не знам как се чете. Благодаря ти много, бац, радвам се много, че се забавляваш. Благодаря, продължавам, казвал съм го много пъти, стига да имам време, баци. Няма спиране, което се ме навежда на мисълта, че предстоят почивни дни, както казах по-рано. Преди имах някакви планове да ходя насам натам, но за сега плановете отпадат, което ще рече мощно гейминг, защото аз като нямам какво да правя, имам гейминг. Рядко се случва да нямам какво да правя. Обаче като има празници, се случва. Така че, да, може да се забравя. Благодаря ти още веднъж.
скрол зъл, примерно. Знам. Дано да го казвам правилно. Опа. А паци, видя ли между другото как се заключват вратите? Не. Трябва ли да имам ключ? Вокса, между другото, е специалист в заключването на врати. Баци, тази история е много тежка. Механизма за, за заключването на врати ли е учат? Баци, бяхме направили един замък. И какво не мога влезнете в него? Една кола и вътре съм направил врата, която се заключва. Отивам да строя камъни там отгоре, да слагам, нали? Обаче бе, искам съм натиснал механизма за заключване на врата, тя е заключена, пък излезнах отгоре на колата. И после 3 секунди да влезнем вътре. Скандал, да. И ми слушат се такива неща. Така че въобще е малко опасен с тия врати, но все пак учи се от грешката си. Нищо, събарям стените и влизам. Дали ще ходим някъде с G-Plane? Къде да ходим, бац?